Радваме се, че така зорко следите българите са кън да не измислят нещо свое, но ще те разочароваме. Нашата платформа е проектирана от нулата. Няма общо с други съществуващи варианти на дрифт картинг тип играчки. Затова и не отне 2 години. За разлика от конкурентния продукт от Америка, например, нашия картинг разполага с кормилна рейка, проектирана и произведена изцяло от нас, която позволява 720 градуса въртене на волана. Това управление, за разлика от стандартното лостово управление, е внедрено специално с цел да имитира максимално точно усещането за дрифт в пълноразмерен автомобил. Оттам и идва целта на нашия продукт. Забавление? Абсолютно да, но и възможност за адекватен досег до дрифт без разходите и мъките по откриване на място, проблеми с които ние години наред се сблъсквахме, но и проблеми, благодарение на които измислихме и създадохме The Drift Kart. Освен това, нашия картинг е с 20% по-голям от този на нашите конкуренти и в този смисъл е първият пълноразмерен дрифт картинг. Последвай ни, за да можеш да видиш бъдещите видеа, описващи процесите, идеята и целта на нашия български продукт.